нашото студио. Мерси, подобни на Благодаря ви. тебе. Сега отивам при следващият ни гост. Това е Вера Захариева, световен шампион по йога. Здравей, така ли трябва и аз да ти отговоря? Добре дошла. Днес ще показваме нещо много интересно. Йога за деца. Кажи ми, с какво е по-различна йогата за деца от тази за възрастни? Какво е специфичното? По-лекичка е. Значи аз работя и в детски градини. Да. Заниманията започват от 3-годишна възраст натам. Повечето асани наподобяват животни, насекоми, птици и при децата това е много лесно достъпно. Те бързо запомнят дадената асана. По принцип йогата за деца е в вид на игра. Я да видим сега, можете ли това да направите, я да видим кой най-добре ще направи другата асана. И те, имайки така предвид, децата винаги обичат да се сравновават и да се сравняват, опитват най-добре и най-добре да направят. Разликата в другите спортове при йога е, че няма никакво насилие върху тялото. Значи всеки изпълнява асаната колкото може. Не е както при гимнастиката, малко насилие върху мускулите и ставите с цел по-добро огъвкавяване. Наистина напредването е по-бавничко, но затова пък е много по-здравословно, много по-правилно и това е един добър старт за живота на децата, защото изгражда здрав гръбнак, здраво мислене, те са послушни и добри. Аз това ще да попитам точно какви качества възпитава в детето. Ще започне ли да си учи по-добре уроците, ако се занимава с йога? Да, защото и с помощта на дихателните техники, с помощта на асаните, децата се чувстват много по-спокойни. Много по-бързо се концентрира ума и когато седнат да учат уроците си, тяхната концентрация е много по-голяма. По-бързо учат, след това имат повече време за игри. Или ако бързо се изморят, правят 2-3 дихателни техники, стойка на глава, ще видим и тези асани тук. А дихателните или физическите упражнения от йога преобладават? Физическите. По принцип, дихателните техники малко по-късно се почват при децата, но ние сме застъпили само пълното йогиско дишане, което е най-лекото и най-елементарното, без голямо задържане, просто кой колкото може. С цел така хубаво да вентилираме белите дробове и да кислородоснабдим всяка една част от тялото на детенцето. Добре, прекъсваме маничко за реклама и след това ще видим и децата. С Вера Захариева, световен шампион по йога. Днес ви показваме йога за деца. При нас е Вики, нейната дъщеричка, която е само на 2 години и вече прави асаните от йога. Здравей, миличка, добре дошла. Ще има шоколадче за теб, но преди това ще направим малко гимнастика, нали така? Ето, ела сега. Вера, аз ти предлагам да отидем на сцената и да започнем демонстрацията. Ще има бойни, всичко ще има. Здравейте, деца! Страхотно изглеждате, много сте елегантни. Сега ще видим и какво можете. Сега да покажем. Вики и Андрея са дечицата, които ще демонстрират йога за най-малките, нали така? Така, да. Ето сега. Които играят заедно с мама. Тронче. Сега ще сложим крачетата. Хайде, вие, милички, в тронче. Всички дечица сядаме в тронче. Това е едно приятно упражнение, което раздвижва хубаво тазобедрените стави, заедно с пеперутка. Така, и който може леко навежда напред. Хайде да видим тук пръстчетата къде са. Я да види главичката надолу. Ето ги децата. Страхотни сте, браво. Браво. Разтваряме сега краката в страни. Хващаме пръстите на крачетата. Стимулираме ума в децата. Ето виждате колко са мънички. Те разбират какво им казваш и изпълняват. Страхотни са. Сега краченцата. И това са качества, които се развиват благодарение на йога. Сега ще съберем двете крачета напред. Хоп. Хайде. Ето така. Значи има йога, която е за майки и деца едновременно. За майки и деца, да. В групата в Лозенец на Банат 26, там е точно такова занимание. Деца с майки, горе-долу на тази възраст. Тези деца са много по-напреднали. Те играят в групата в Надежда в културния дом. Да, това е Хриси. Тя играе вече дълги 6 години, играе при нас. Започнала е от детската градина. Сега ще покажем дечицата как уросяват мозъка. Хоп! Ще има бъни. Я сложи ръчички долу. Ето! Браво! Това е стойка на ръце. Това е стойка на ръце, да. Бебешка стойка на ръце. И сега равновесните, поза дърво. Хайде да видим поза дърво. Ето така, слагаме краката. Равновесните асани са много полезни за децата, защото те кръвснабдяват добре крачетата. Сега ще вдигнем другото краче високо нагоре. Браво на децата. Развива допълнителна гъвкавост. Точно така, гъвкавостта при децата е много важна. Лягаме сега по гръб и ще направим рао. Айде сега, хоп.
Дигаме крачетата, по-големичките деца правят рао, а ние с мъничките просто дигаме крачетата и разтваряме в страни. Ще има и бойни, мамо. Чакай да покажем първо, да си заслужим бомбонките. Разтвори хубаво крачетата в страни. Оп! Ето така. А я да видим наследство къде е. Пипних като наследството. Така. Има ли някаква опасност от преразтягане или ти знаеш точно доколко всяка може? майка усеща детенцето си. Така. Добре, вече може да се почерпиш с Бони. Заповядай, миличка. Ето, вземи си, разрешено ли е бомбонки? Така. Да, Заповядай. Което ти си избереш. Голямите дечица сега ще покажат някои по-леснички асани. Поза Камила дечица, тя изключително добре огъвкавява гръбначния стълб. Така, ето така хубаво огъвкавяване на гръбнака, за да могат те, когато стоят на чиновете, да седат на чиновете, да не им се изморява гръбнака. И да не се изкривяват. Да не се изкривяват. След това ще направим поза кобра. Така. А какъв е този асан, който показваме? Това е щъркел. Щъркел, чудесно го правиш. Ето какво? Те децата инстинктивно правят всичко, което виждат. Ето, милички дечица. Кобра ли беше това? Това е поза кобра. Сега ще направим лък. Това са всичките извиващи назад асани, които имат точно тази цел. Това изключително добре масажира всички вътрешни органи. Когато се диша в тази асана, вентилира и белите дробове. Колко време седат в тази поза? За децата кратичко. Значи те задържат по-мъничко, а по-големите възрастните хора 5, 10, 20 секунди е достатъчно. Да. Така, сега ще направим лотос. Това е една подходяща асана. Лотоса е за кръвоснабдяване и огъвкавяване на глезени, колена и тазобедрени стави. Това е една изключително стабилна и удобна поза. Не случайно почти всички азиатски народи седят в тази поза. Може ли да се каже, че децата, практикуващи йога, по-малко боледуват, че има определено е така. Определено е така, защото дихателните техники и асаните способстват те да бъдат по-здрави и това противодейства на простудните заболявания. Сега лотос на ръце е една силова поза, която чудесни деца са. Страхотно се справят. Така и зародиш. Това е поза, която масажира вътрешните органи. Да. Зародиш се казва, защото се прибира, прибрани краката към цялото тяло е както в корема на мама. Зародиш. Не случайно почти всички деца я могат лесно. Върху какво въздействаме сега? Сега въздействам върху вътрешните органи. Масажираме ги хубаво. Да. И естествено върху колена, глезените тазобедрени стави. С какво се започва самата загрявка? С кои асани започвате? С слънчевите. Дечица, ставаме сега да покажем слънчевите упражнения. Това са упражнения, които много добре огъвкавяват цялото тяло. Напред, назад, встрани. Хайде всички заедно намасте. Значи заниманието започва с слънчевите упражнения. Точно така. Издишваме наклон напред. Ето това е навеждаща напред асана, която много добре огъвкавява цялата задна част на тялото. Сега ще направим напът. Ето така хубаво главата нагоре. След това лицева опора. Малко по-бързичко ще ви направим. Кобра. Кобрата вече я видяхте. По един път ли се прави или по колко пъти 12 пъти си правят тези асани, но ние пред децата по-маничко. Триъгълник. Така, напът с другото кръче. Нашите дечица са много будни, както виждате, енергични. Така, щъркел. Дишване назад. Хайде, мама, и издишване. Да, сега всяко детенце ще покаже неговата любима асана. Тя е наистина доста трудна. Заповядайте, една дечица. по една. Но те всичките заедно изпълняват позичките. Да. Айде, покажете вашата любима асана. Виери, Хриси. Ето, отново зародиш. Всичките са сложни. Моста, както видяхме. Крак горе, чудесна. Това е много трудна асана. И палун в лотос, която прави Гери. Това също е изключително силова поза. Така, браво. Готни са децата. Исках да те попитам, някакъв хранителен режим трябва ли да се спазва, когато практикуваш йога? По принцип да, но за децата аз това не казвам и не налагам, защото детския организъм трябва всичко да все пак някаква препоръка даваш. Препоръката, да, давам да се избягва преклената употреба на месо и повече плодове и зеленчуци. И както децата обичат чипсове, пици, снаксове, тези неща не ги препоръчвам, ако може. Да ги изключим от и да пият водичка, защото повечето деца пият кока-кола, разни други напитки, сладки, а вода не.
най-важното питие е водата. Значи растителната храна дава достатъчно енергия на организма, на мозъка, на органите, така ли? При децата трябва да има и от всички видове хранителни вещества, и белтъчини, и мазнини, и въглехидрати, и витамини. За тяхното са в процес на растеж. Да, точно така. При тях в процеса на растежа при тях просто неизменна част са витамините. Знаем, че децата предпочитат чипс вместо ябълка. Да, за известен факт и аз казвам, нали, винаги децата, когато идват на практика при мен, правете това, защото е за вашето здраве. Много по-лесно, обяснявам го по лесен начин, много по-лесно ще учите уроците, много по-лесно, много по-гъвкави ще сте, защото всяко детенце иска да е най-доброто в групата. И то е нормално да бъде така. Децата все пак поддържават и на родителите. Аз съм много радостна, че родителите на Радост, Тони и Росен също идват да практикуват. Те как стана при тях? Първо тя започна да се занимава и те се увлекаха по нея или обратно? След това тя, после таткото и майката и цялото семейство идват да играят. А в случая, доколкото знам, тя е идвала, когато е била бременна. Да, с Анди. Точно така. Била е бременна и Анди още от корема така е проявила интерес към практикуването на йога. Да, затова се справя толкова добре. Нашите дечица ще опустошат вашите бомбонки. Нямам. Те са за тях, разбира се. Да. Аз без да забравя искам най-сърдечно да поднеса един коленен подарък. Това е една малка будичка. Една малка Буда с идеята винаги да има светлина във вашата душа, както Буда носи светлината. Благодаря ти, нали така? Да, благодаря и аз, че ви има. Трябва ли да я покаля по корема, когато си пожелавам нещо? Да, такава е повелята. Добре, много ти благодаря. Кой Буда е това? Всъщност те са различни. Те са различни, да. Добре. Представа, но всеки Буда има някаква идея, носи в себе си доброто. На вечерието на празниците бих искала да пожелая и на всички хора да бъдат добри, усмихнати и топли, един към друг. Дай Боже. Да. Благодаря ти. Много беше интересно това, което показахте. Благодаря ви, деца. Сега ще ви дам да се почерпите с бомбони. Ето, Вера, може да почерпиш възпитаниците с бомбони. Да сте живи и здрави. Отново ви очакваме при нас. Сега отивам при Калина. Да постъпнем преди финал, за да ти кажа какво предстои да се случи утре в следобед с TV7. Разбира се, отново ви каним да бъдем заедно в 3 часа. Вежди Рашидов отново ще бъде наш гост. Той има юбилей, така ще ни разкаже повече за това събитие. Той вече е гостувал в нашото студио, но този път ще си говорим за още неща, които миналия път не можахме да довършим. Освен това, нашата сцена ще пее Борис Дали. Утре в рубрика